Христо беше улично дете. Един ден той беше толкова гладен, че почти припадна. Когато усети миризмата на храна от едно тържество, приближи се и тихо попита: „Лело, може ли малко храна, моля?“ От отчаяние посегна към тортата на масата, но домакинята извика разгневено: „Това е за почетните гости, не за просяци като теб.“ Всички го гледаха. Христо заплака и прошепна: „Извинете ме, просто съм гладен.“ Тогава една възрастна жена стана и каза: „Оставете момчето, то е просто гладно, нека яде.“ Докато ядеше, сълзи се стичаха по лицето на Христо. Той знаеше, че това не е просто човешка доброта, а Божий отговор чрез любовта. Господ Исус каза: „Защото гладен бях и ми дадохте да ям. Жаден бях и ми дадохте да пия.“ Да помагаш на нуждаещите се е дело, което Бог благославя. Ако си съгласен, кажи амин.